забавната фотосесия до сега. Другата седмица Лава Беар отбора ви готви страшно вкусна изненада. И сме готови! Месец октомври ще се превърне в месеца на Лава Беар, Кървава луна и Хелуин. А тази седмица заснехме най-якия трейлър, който сме правили до сега. Трябва да сложим 3 очи на тритоп. Бързо бъркай! Боже, какой И си направихме ужасяващо готини снимки. Съвсем скоро ще ги видите и вие. Трябва ни ръка от скелет. Не от тебе, от майка ти! Пишете в коментарите каква според вас ще бъде нашата страшно вкусна изненада. Лава Беар everywhere, дори в Казан. Вижте Лина, тя ми е най-любимата ми ютубърка в целия свят, да ви кажа. Искам специално да благодарим на Lemon Market, които осигуриха всичките супер интересни храни за днес. Между Lemon Market също така, освен всички тези готини, интересни Мога да страници, се поседна. може да намерите и Lava Bear също така. А от тази седмица Lava Bear официално пристигна в верига супермаркет и фантастико! всички, които пиете Лава Беар, аре почвам. Нещо като дама ще избира втора, така че аз ще избира Искам да кажа, току-що фотографът от фотосесията ни изпрати снимки. Да, бе! И са брутални. Бата тази камера, буквално е фанала с обоите в носа. Майка ми ме стресна директно. Кое е? Гадно кафе, бе? Добре, верно на тебе ти се паднаха някакви готини кисели бомбонки на лава. Не е ли сладко? Това не е кисели, са вижте, това са някакви пластически купчета с някакъв мега кисел палнеж. Ето тук, виж какво пише отзад. Буквално има предупреждение, че ще ти стане син езика. Ти стики от всички купеци, бе, брат. И както винаги отваря всичко с зъби. Мирише много. Много мирише, бе. Мара, мирише много добре, бе. Мирише на синяла. Миша някаква дъвка. Брат, сам ми се е паднал лихто. Жълто толкова искам да си Ползвай взема. го. Как е? Оцени го. Аз представя нещо от това. Хора, иначе това въобще не е кисело. Това изглежда брутално. Това не е брутално. Ети пепа от роза. Това мирише мега яко. Добре, да видим дали ще го направим дълбже. Това ги плащаш, бе! Как е? Лично като тия тренираните кучета за конкурси, бе. Това е много яко. Кое е